Добре дошли в сърцето на Родопите, където над река Асеница гордо се извисява един от най-впечатляващите средновековни паметници на България – Асеновата крепост, символ на сила, вяра и история. Тя пази спомена за величието на нашите предци. Разположена върху стръмната скала, крепостта контролира важния път от Тракия към Беломорието. Мястото е било стратегическо, още от времето на траките, а по-късно през римската и византийската епоха укрепленията тук били доразвивани и разширявани. През 20 век започват реставрации, които връщат на крепостта част от нейният блясък. Днес тя не е само туристическа атракция, но и културен паметник с национално значение. Най-яркият ѝ разцвет настъпва през 13 век, по времето на цар Иван Асен II. Именно от него идва и името и названието на крепостта. Етаж на църквата Света Богородица Петричка е построен през 12 век в типичен византийски стил. Първоъгълният план, куполът и редуващите се пояси от камък и тухли придават изящен, но устойчив вид. Разположен високо над скалите, храмът създава усещане, че се намира между земята и небето. Вътрешността някога е била изцяло изписана със стенописи, образи на светци, библейски сцени и декоративни орнаменти. Макар временно да е заличил част от цветовете, те все още носят духа и хармонията на средновековието. Вторият етаж е бил духовното сърце на крепостта. Тук войниците са получавали благословия преди битката, а жителите утеха и надежда. Дори днес тишината на храма може да усетиш силата, която е вдъхновявала поколения. В църквата могат да се видят стари икони, запазени през вековете. Макар цветовете им да са избледнели, образите на светците все още са ясни и носят усещане за вяра и спокойствие. Те напомнят за хората, които някога са се молили тук и са търсили закрила. Асеновият надпис е издълбан скалата под крепостта през 13 век по заповед на цар Иван Асен II. В него се разказва как владетелят е укрепил крепостта, за да защитава българската земя и народа си. Надписът е ценен паметник, защото е добре запазен и ни позволява да се докоснем до историята, както се е виждали хората преди векове. Той ни показва силата, вярата и решителността на българите в средновековието. Асеновата крепост е място, където историята оживява. Ако ви хареса видеото, не забравяйте да харесате, да се абонирате и да натиснете камбанката, за да гледате още интересни факти и приключения.